Хайде, честито! Показвам ви един нов салон, който се довери изцяло на нас за едно цялостно зареждане. Бюрата са оборудвани с настолни лампи от нашия сайт. Също така те заложиха на нашите най-добри комбинирани лампи за маникюр, които са безкабелни и работят на батерия. Това създава още по-чист вид на работното място. Те заложиха на продуктите на ДНК, защото се увериха в качествата им. Видяхте ги как разговарят с нашата представителка и дистрибуторка за София Ели. А това е Митко Динев, създател и собственик на Динев М салон, който е с дългогодишен опит в сферата на красотата, и той с неговия екип заложиха на качеството и избраха нас за едно цялостно зареждане на абсолютно всичко за новия салон Динев М Nails. Виждате колко е стилен, много хубав салон. И когато един професионалист иска да предостави качество на клиентите, те винаги го усещат. Ако искате и при вас да дойде наш дистрибутор, за да получите консултация и специална оферта за вас, пишете ми на лично съобщение. Честито на целия екип на новия салон и много успехи, много доволни редовни клиенти. Много благодарим за доверието.